Надя Маринова е била заснета да спи в нощен бар в центъра на София. Снимката е направена на 2 юли, а заповедта за уволнението на Маринова е от днес. Защото спи пияна в бар, това ми каза. Какво да направя? С какъв авторитет ще отиде в бранша? Ама кой ти казва? Снимки имат. Ето тази ми казва. Пресата. Надя Маринова е заместник министър на туризма от средата на февруари тази година. Баща и беше бивш министър на транспорта на времето. Според справка на агенцията по вписванията, Надя Маринова и съпруга ти притежават няколко луксозни имота в София и Приморско. Тя е член на съвета на директорите на столичното общинско предприятие Център за градска мобилност. А обикновено лятото имат някакъв хотел на морето, там обикновено стоят. Търсим бившият вече заместник министър Надя Маринова и в Приморско, на адреса на който според службата по вписванията тя притежава няколко апартамента. Сградата е луксозна и в нея в момента е пълно с туристи. Оказва се, че и тук е няма. Жа Маринова има апартаменти тук. Тя не е собственик на сградата. Които отдава? Да, в тях има туристи. Тоест отдава под. Да. Сградата, която се намира на входа на Приморско, има собствен басейн, джакузи, добре поддържана градина и специален кът за деца. Тук обаче Маринова не е идвала от дни. Нали няма? А къде? Ами не знам, предполагам, че си в града, където е. За новините на Нова, Тина Ивайлова.